California. През 1993 година професор Филип Джонсън от университета Бъркли в Калифорния кани група от учени и философи в един малък крайбрежен град по централното крайбрежие на Калифорния. Те идват от реномирани академични центрове, между които Кембридж, Мюнхен и Чикагския университет, за да поставят под въпрос една идея, която е доминираща в науката в продължение на 150 години. Аз мисля, че нашето събиране в Пахаро представляваше повратна точка за много от нас. Всеки имаше своите въпроси относно теорията за еволюцията, но когато се събрахме заедно, всеки от нас даде своя собствен принос. И изведнъж ние получихме един нов поглед по въпроса за живота, който не сме имали преди това в своите индивидуални убеждения. Трябва да призная, че това беше един градивен период от време в моя живот. Просто изглежда, че там аз осъзнах нещо, което беше много по-удовлетворяващо в интелектуално отношение, в сравнение с гледната точка, към която се придържах преди това. Като се връщам назад във времето към онзи момент, мисля, че той ме мотивира да преценя началната информация и това на къде ме води тя. Аз осъзнах, че това беше нещо повече от убежденията на един човек. Това беше началото на една общност от учени, които сега бяха готови да се изправят пред фундаменталната тайна за произхода на живота. Откриване на тайната на живота. Понякога се чудя защо въобще говорим за други неща, защото това е възможно най-интересната тема, която съществува. Откъде идваме, как сме се озовали тук, каква е причината да започнем съществуването си. Човек поглежда към невероятното разнообразие и сложност на живота и тогава неизбежно се задава въпроса – как се е появило всичко това? Дали това са били случайността и необходимостта и естествените сили, които никой не насочва? Има ли нещо друго? Дали има някакъв замисъл, план, дизайн? Наличие на замисъл по причина на намесата на интелект? Мисля, че това е фундаменталният въпрос. Учените, които се събраха край дюните на Пахаро, се заеха да подложат на проучване тайната за произхода на живота, защото всеки един от тях е имал сериозни съмнения относно широко приетите идеи за еволюцията. Между тях е и биохимикът Майкъл Бихи, който поставя под въпрос това дали естествените процеси биха могли да създадат сложни структури, които откриваме в живите клетки. Дин Кениан е бил биолог-еволюционист, който повече не можел да приеме обяснението, че единствено химията може да бъде причина за произхода на живота на Земята. И Стивен Майер, Пол Нелсън и Уилям Демски търсили някакъв нов подход към въпроса, такъв, който би могъл да обясни произхода на генетичната информация, кодирана в живите организми. Тези учени и философи започнали да формулират една алтернатива на основната теория в модерната биология. Теория, родена в ума на един британски естественик, неговото име било Чарлз Дарвин. През 1831 година Дарвин, тогава на 22 години, заминава на 5-годишна изследователска експедиция, обикаляйки Британската империя. Той отпътува от Англия на кораба на нейно кралско величество Бийгъл, пътувайки около южния край на Южна Америка, а после на север към една верига от вулканични острови в Пасифика, наречена Галапагос. На този отдалечен архипелаг на 600 мили от западния бряг на Еквадор, Чарлз Дарвин открива една ниша, обитавана от необикновени птици, влечуги, млекопитаещи, подобни на които той не бил виждал преди това. В
В продължение на повече от месец Дарвин изучава растителния и животински свят, води си подробни записки и събира образци. После той си тръгва и никога повече не се връща. Минава 25 години преди той да разработи една теория за това как са се появили на Земята разнообразните форми на живот. През 1859 година Дарвин публикува една книга, озаглавена за произхода на видовете. Нейното въздействие върху науката и в крайна сметка върху цялата западна култура е драматичен. Дарвин застъпва мнението, че всички форми на живот са продукт на пълно естествени сили, които никой не ръководи – времето, случайността и един процес, който той нарича естествен подбор. В продължение на 2500 години преди Дарвин, повече от известните учени и философи, хора като Платон, Нютон или Кеплер, гледали на света като на резултат от някакъв вид замисъл или план. С идеята на Дарвин за естествен подбор се осъществява един фундаментален обрат и в научната философия започва осъществяването на истинска промяна. Дарвин не е бил първият учен, който формулирал теория за еволюцията, но той бил първият, който предложил едно добре звучащо обяснение за естествения механизъм, който би могъл да осъществи биологически промени в течение на дълги периоди от време. За да разберем как действа естествения подбор, нека разгледаме, например, случая с популацията от финки, които Дарвин наблюдавал на островите Галапагос. На островите Галапагос се срещат 13 различни вида финки и при тях се наблюдават вариации, що се отнася до размера на тялото и формата на човката. Дарвин се връща в Англия с 9 различни подвида от тези птици. Според теорията на Дарвин, така както той е формулирал по това време, различията в размера и във формата на човката са пряк резултат от естествения подбор. Един от най-често привежданите примери е този с един вид финки, които се хранят с семена. След сезона на продължителни и обилни валежи, малките и меки семена са в изобилие на островите. Птиците с къси човки може ли лесно да се набавят храна? По време на периодите на суша обаче, единствените семена, които са на разположение, се намират вътре в изсъхналите и твърди шушулки, които са останали на земята от предната година. При тези обстоятелства само птици с по-дълги и остри човки могат да разчупят шушулките и да изядат семената. Птиците с по-дълги човки оцеляват, защото за тях е достъпен източника на храна, докато за другите птици това е невъзможно. Тази по-дълга човка в случая представлява това, което днес биолозите наричат функционално предимство. Финките с по-къси човки за нещастие измират от глад, защото за тях източника за храна не е достъпен. Ако сушата продължи, това води до там, че заобикалящата среда предизвиква промяна на един от белезите в популацията от финки като цяло. С течение на времето дългите човки се предават като белег в следващите поколения, защото този вид човка помагат на птиците да оцелеят. Идеята за естествения подбор била много мощна. Вариациите в физическите белези, които се оказвали предимство, ще се унаследят от следващите поколения. През този процес популациите ще се променят и с течението на времето ще възникнат други, фундаментално различни организми, без каквато и да била форма на интелигентна намеса. Дарвин се стремял да обясни всичко в историята на живота със средствата на непланирани и лишени от интелигентна намеса естествени процеси. И когато потърсил обяснение, той открил, че процесът, който можел да бъде наблюдаван в популациите от домашни животни, се осъществявал и в дивата природа. Самият Дарвин бил много добре запознат с кръстосването на домашни животни. Той изучавал кръстосването на гълъбите и вече знаел, че в течение на векове хората били в състояние да наблюдават драматични промени в популациите чрез подбора само на определени индивиди за размножаване. Дарвин просто предположил, че същия този процес се осъществява и в дивата природа. За Чарлз Дарвин естественият подбор обяснявал наличието на дизайн без необходимостта от дизайнер. Повече не било нужно да се приема някаква интелигентна причина за сложното устройство на живите организми. На практика, сякаш естественият подбор изместил идеята за дизайнер. Днес дарвинизмът като цяло е прият в науката и академичните среди. Въпреки широкото и приемане, днес нарастващ брой учени и специалисти, включително и тези, които се срещат край Пахаро, поставят под въпрос някои ключови аспекти на Дарвиновата теория.
Когато се събрахме в Пахаро, ние със сигурност не бяхме в пълно единство по всички въпроси, но всички споделяхме едно реално неудовлетворение по отношение на механизма на естествения подбор и ролята, която му се отрежда при изясняването на въпросите, свързани с биологията. Естественият подбор е реално протичащ процес и той е добро обяснение за ограничен брой вариации и малки промени. Той обаче не се справя добре там, където Дарвин си е мислил, че ще може, а именно при обясняване на съществуващата сложност на живите организми. Едно нещо е човката на финката и съвсем друго самата финка. От една страна малката промяна в структурата на човката срещу произхода на самия организъм на птицата. Това са два въпроса от съвсем различен мащаб. Това са два съвсем различни проблема. Важният проблем за биологията е да разбере къде естественият подбор действа и къде не, и защо има разлика. Доказателството е много силно. Всички ние имаме усещането, че ако позволим на това доказателство да говори само за себе си, то това ще ни отведе в съвсем различна посока, далеч от естествения подбор и в посока към едно различно заключение относно произхода и естеството на живота на тази земя. Естественият подбор действа само като се възползва от минимални и последователни вариации. Той никога не би могъл да направи голям и неочакван скок напред, но трябва да напредва чрез кратки и сигурни, макар и бавни стъпки. Наистина е интересно да отбележим, че колкото повече знаем за живота и колкото повече знаем за биологията, толкова повече стават проблемите пред дарвинизма и толкова повече наличието на замисъл става очевидно. От 1988 година насам доктор Майкъл Бихи изследва сложни биологични системи, които изглежда, че опровергяват обяснението за техния произход чрез естествен подбор. В продължение на много време аз вярвах, че теорията за еволюцията на Дарвин обяснява това, което наблюдаваме в биологията. Това беше така не защото аз бях разбрал как тя може да го обясни в действителност, но защото ми беше казано, че тя го обяснява. В училище ми преподаваха биология от гледна точка на дарвинизма и по време на ученето ми в колежа и в университета аз бях в такава атмосфера, в която просто се приемаше за даденост това, че теорията за еволюцията на Дарвин обяснява нещата в биологията. Преди около 10 години прочетох една книга, наречена «Еволюцията. Теория в криза» от генетик на име Майкъл Дентън, австралиец. В нея той изтъкваше много научни аргументи срещу Дарвиновата теория, за които аз никога не бях чувал преди. И тези аргументи звучаха доста убедително. На този етап аз започнах малко да се ядосвам, защото досега си мислех, че са ме научили на правилните неща. Ето, че имаше голям брой много силни аргументи, аз бях преминал през докторската програма по биохимия, бях станал член на факултета и никога не бях дори чувал за тези неща. И така от този момент нататък аз се заинтересувах много от въпроса за еволюцията и от тогава насам реших, че процесите, описани от Дарвин, съвсем не са пълноценно обяснение за живота. Скептицизмът на Майкъл Бихи произлизал в главна степен от това, което модерната биология е открила за основната единица на живота – клетката. През 19 век, когато живял Дарвин, учените мислили, че основата на живота, клетката, представлява някаква капка протоплазма, подобна на парченце желе или нещо, което въобще не е трудно да бъде обяснено. Наистина това схващане не се променило много до началото на 50-те години на 20 век. Но през последната половина на века нашето познание за клетката се увеличи просто експлозивно. Днес, с помощта на съвременните технологии, наблюдаваме сложно устроените светове под микроскопите. Светове, които са толкова малки, че един напръсник пълен с течност с биокултури може да съдържа повече от 4 милиарда едноклетъчни бактерии, всяка една от които притежава електрически вериги, инструкции за сглобяване и миниатюрни машини, чиято сложност Чарлз Дарвин никога не би могъл да си представи. В самите основи на живота, там където молекулите и клетките движат нещата, ние откриваме механизми. Буквално молекулярни машини. Има малки молекулярни камиони, които носят необходимите материали от единия край на клетката до другия. Има и машини, които улавят енергията на слънчевата светлина и я превръщат в полезна енергия.
В човешкото тяло съществуват толкова молекулярни машини, колкото са различните функции, които трябва да изпълнява тялото. И така, що се отнася до слуха, зрението, обонянието, вкуса, усещанията, кръвоносните съдове, дишането или имунната реакция, всички те изискват наличието на огромно множество машини. Когато наблюдаваме тези машини, ние си задаваме въпроса – откъде са дошли те? И стандартният отговор в лицето на теорията на Дарвин е много неадекватен, по мое мнение. В началото на 90-те години на 20 век, по време на серия от конференции пред академичната общност, Пийхи за пръв път споделя съмненията си за това, че естественият подбор би могъл да конструира сложните молекулярни машини. По-специално една от тези биологични машини привлякла вниманието на Пийхи. Спомням си първия път, когато погледнах в учебника по биохимия и видях чертеж на нещо, което се нарича бактериален флагелум, със всичките му части и в цялата му слава. Той имаше витло, гъвкава връзка, задвижващ вал и мотор. Аз го разглеждах и си казах, че това е един извънбордови двигател. Това е било проектирано, това не е случайно сглобяване на части. Реакцията на Пийхи не е изненадваща, защото всеки един от молекулярните двигатели, които предвижват бактерията в течности, е изграден от система от сложно подредени механични части. Тези части се набиват на очи, когато участък от някоя клетка бъде увеличен 50 000 пъти. Биохимиците използваха електронни микроснимки като тази, за да идентифицират частите и триизмерната структура на флагелумния двигател. В хода на изследванията са установени удивителни инженерни постижения в миниатюра. Хауърд Бърк от Харвард ги нарече най-ефективната машина във Вселената. Някои от тези машини работят при 100 000 оборота в минута и са свързани с приемник на сигнали или сензорен механизъм, така че да получават информация от заобикалящата ги среда. И макар, че се въртят толкова бързо, те могат да спрат за миг. В рамките само на четвърт оборот могат да спрат, да сменят посоката и да започнат да се въртят с 100 000 оборота в минута в другата посока. Точно както извън бордовите двигатели на моторните лодки, той има голям брой съставни части, които са необходими, за да може да функционира двигателя. Бактериалният флагелум има две предавки за движение – напред и назад, протонна двигателна сила и водно охлаждане. Той има статор, има ротор, има гъвкава връзка, има задвижващ вал, има витло. Всички те функционират точно както съответните им части в една машина. Ние не им присвояваме тези имена само заради удобството, а защото това са наистина техните функции. От неговото откриване до сега, учените се опитват да разберат как е било възможно един двигател да възникне по пътя на естествения подбор. До сега те не са успели да предложат каквото и да било подробно обяснение, издържано в духа на дарвинизма. За да видим защо, трябва да разберем една характеристика на молекулярните машини, описана с термина нередуцируемост. Този термин е бил въведен от Майк Пийхи при описанието на тези молекулярни машини. В основни линии той означава, че имаме многокомпонентни части във всеки органел или система в клетката, всяка от които е необходима за функционирането й. Това ще рече, че ако премахнете една част, се губи функцията на тази система. Концепцията за термина нередуцируемост може да бъде илюстрирана чрез една позната небиологична машина – капан за мишки. Капанът се състои от пет основни части – кука, на която се закача примамката, силна пружина, тънък профил наречен чук, прикрепещ механизъм, за да задържа чука и платформа, върху която се монтира цялата система. Ако която и да било от тези части липсва или е дефектна, механизмът няма да работи. Всички части на тази неподлежаща на редуциране система трябва да са едновременно на мястото си, за да може машината да осъществява функцията си – хващането на мишки. Идеята за нередуцируемост е приложима също и към биологическите машини, включително и към бактериалния флагелум. Като цяло има около 40 различни протеинови части, които са необходими, за да може да работи тази машина. И ако някоя от тези части липсва, тогава или флагелума няма да работи, защото му липсва гъвкава връзка, или липсва двигателният вал, или нещо друго. Или той дори няма да бъде изграден вътре в клетката.
От гледна точка на еволюционизма трябва да може да се обясни как бихте могли да изградите тази система постепенно при положение, че тя не може да осъществява функцията си преди да са налице всички нейни части. Нередуцируемостта на молекулярните машини поставя сериозно предизвикателство пред възможностите на естествения подбор. Според теорията на Дарвин, дори много сложни биологически органи, като окото, ухото или сърцето, могат да бъдат изградени постепенно с течение на времето на малки и незначителни стъпки. И все пак, както и самия Дарвин ясно твърди, естественият подбор може да успее единствено, ако тези случайни генетични промени осигуряват някакво предимство на еволюиращия организъм в неговата борба за оцеляване. Както се опитах да покажа, не е необходимо да приемем, че промените са се осъществили едновременно, ако те са били изключително малки и постепенни. Естественият подбор подлага на проверка и най-малките промени, отхвърляйки тези, които са лоши, и запазвайки и добавяйки всички, които са добри. Въпреки това, някои учени се съмняват, че малките промени на Дарвин биха могли да създадат бактериалния флагелум, когато подобен механизъм не е съществувал. Как би могло нещо като бактериалния флагеларен двигател и всички части, от които той се състои, как би могло той да се развие в една популация от бактерии, които не притежават такава система? Като се има предвид, че всяка промяна според теорията на Дарвин трябва да осигурява някакво предимство. Представете си следния сценарий в ранната история на Земята. Една бактерия в процес на еволюция някак си развива опашка и дори вероятно частите необходими, за да прикрепи тази опашка към стените на клетката. Въпреки това, без напълно сглобения мотор, това нововъведение не би представлявало предимство за тази клетка. Напротив, тази опашка би лежала неподвижна и неизползваема и по този начин невидима за естествения подбор, който по дефиниция може да бъде благосклонен само към промени, които подобряват оцеляването. Логиката, която стои в основата на идеята за естествения подбор, е изключително строга. Ако флагеларният механизъм не е напълно сглобен и не работи на практика, естественият подбор не би могъл да го запази. Не би могъл да бъде предаден на следващото поколение. Това, което е важно да разбираме за естествения подбор, е, че той избира само когато е налице нещо, което предоставя функционално предимство. В повечето случаи естественият подбор на практика води до елиминиране на неща, които нямат функция или имат функция, която е вредна за организма. Ако е налице бактерия с опашка, която не функционира, както при флагелума, то по всяка вероятност естественият подбор ще я елиминира. Естественият начин да бъде избран един флагелум е само ако вече разполагаме с флагелум, който работи пълноценно. И така, естественият подбор не може да произведе бактериалния флагелум. Той може да въздейства само след като флагелумът бъде налице и то в действие. През 1996 година Майкъл Бихи издава книга, която е озаглавена «Черната кутия на Дарвин». В нея той застъпва позицията, че естественият подбор, който Дарвин разглежда като заместител на създателя, не може да бъде обяснение за съществуването на бактериалния флагелум или на която и да било друга неподлежаща на редуциране биологическа система. Бихи стига до заключението, че нередуцируемостта на тези системи сочи към намесата на интелект. Черната кутия на Дарвин незабавно предизвиква противоречиви реакции. Излизат над 75 публикации в пресата, включително и в някои от водещите световни вестници и научни журнали, които коментират книгата. Някои учени възхваляват трудът на Бихи, докато други го пренебрегват като ненаучен и религиозно мотивиран. Критиците на Бихи твърдят, че той е подценил възможностите на естествения подбор. Те твърдят, че е било възможно флагелумният двигател да бъде изграден, като се заимстват части, които участват в устройството на други по-прости молекулярни машини, като тази игловидна помпа. Ако частите на тази помпа вече са били на лице, възможно е те да са били съхранени от естествения подбор до появата на бактериалния двигател. Тази теория е известна като co-option. В своята същност тя твърди, че еволюцията или естествения подбор на някакъв етап са били в състояние да ползват готови части от други молекулярни машини и да изграждат нови молекулярни машини с тях. Скот Миних е изучавал флагелумният двигател в продължение на почти 20 години. Неговите изследвания му дават основания да оспори co-option теорията.
Когато говорим за бактериалния флагелум, става дума за механизъм, който е съставен от 40 отделни части. Да, вярно е, че 10 от тях са налице и при други молекулярни машини, но другите 30 са уникални. Така че как да се обясни откъде са били взаимствани те? В крайна сметка ще трябва да обясним функцията на всяка отделна част като такава, които първоначално са имали друго предназначение. Така че тази теория звучи правдоподобно само до момента, в който става ясно, че се налага да се заимстват части, които въобще не съществуват. Но дори ако бихме разполагали с всички необходими части за изграждането на някои от тези машини, то това решава само част от проблема. Може би дори по-сложен е проблема с инструкциите, необходими за сглобяването. Този проблем никога не е бил разрешен и не е намерил обяснение от страна на противниците на концепцията за нередуцируемост. При изследването на бактериалния флагелум е открито едно дори по-голямо ниво на сложност, защото неговото изграждане изисква наличието не само на всички необходими части, но и на прецизна последователност при изграждането му. Всичко трябва да бъде направено в точния момент, трябва да бъдат направени точния брой части и те трябва да се сглобят в точно определена последователност, а освен това трябва да може да се отчете и дали те са изградени правилно, за да не се хаби енергия за изграждането на нещо, което няма да функционира. Изграждането на една молекулярна машина може да се сравни с построяването на къща, при което работниците следват подробен план и чертеж за нейното сглобяване. Първо се наливат основите на къщата, преди да се издигнат стените. Водопроводната електрическа инсталация се поставят преди да се приключи окончателно с стените на зданието. Прозорците се поставят преди страничната обшивка, а покривната изолация се поставя едва след като покривните плоскости бъдат заковани към дървената конструкция. Същото е при конструирането на флагелумния двигател. Той се изгражда отвътре навън. Държи се сметка за броя на необходимите части, като например пръстеновидния елемент или статора. След като те вече са изградени, наличието на обратна връзка предава съобщение да се преустанови тяхното изграждане и да започне изграждането на прът, а после на пръстен, после на друг прът, а после на гъвкава връзка. След като бъде изградена гъвкавата връзка с определен размер и ъгъл на огъване, около една четвърт оборот, тогава се преустановява нейното изграждане и започва изграждането на частите на витлото. Всичко това става в прецизна последователност, точно както когато се строи сграда. За да бъде изграден двигателя правилно, е необходима сложна система от машини, които да координират времетраенето, свързано с инструкциите за сглобяване. Как би могъл естественият подбор да изгради такава система? Кооптшън теорията не може да обясни това. За конструирането на този флагелумен механизъм или за десетките хиляди подобни като него в клетката са необходими други машини, които да управляват процеса на сглобяване на тези части, а тези машини на свой ред изискват други машини за сглобяването си. Ако липсва само една от тези части или е поставена на погрешно място, двигателя няма да работи. Целият този апарат за сглобяване на флагелумния двигател е във същността си нередуцируем. На практика това, което наблюдаваме, е повсеместното наличие на нередуцируемост от начало до край. Има още много, което да научаваме, но вече знаем много за бактериалния флагелат. И не съществува обяснение за това как тази сложна молекулярна машина е била създадена някога по силата на Дарвиновия механизъм. Преди 150 години учените не са знаели за нередуцируемостта на сложните молекулярни машини. И все пак Чарлз Дарвин е предусещал трудностите, които системи като тази ще поставят пред неговата теория. Ако може да се демонстрира, че съществува какъвто и да било сложен орган, за който може да се докаже, че не е възникнал чрез многобройни последователни и малки промени, то моята теория напълно би пропаднала. В биологията съществуват само два наистина големи въпроса. Как се появяват новите форми на живот с нови органи, като крила и очи, от живот, който вече е съществувал? И вторият, как въобще е възникнал животът на Земята в самото начало? Днес, разбира се, знаем, че Дарвин е прекарал по-голяма част от времето си, опитвайки се да намери отговор на първия от тези въпроси.
Чарлз Дарвин сравнява историята на живота на Земята с едно голямо разклонено дърво. В основата на дървото е представена първата жива клетка, а клоните били новите и по-сложни форми на живот, които са еволюирали с времето от първия примитивен организъм. Дарвин се опитвал да обясни как са се появили клоните на дървото на живота. Той се опитвал да покаже как естественият подбор би могъл да модифицира съществувалите организми, за да произведе огромното разнообразие в растителния и животински свят. Но когато става дума за самата основа на дървото, което представлява произхода на първия живот, първата жива клетка, Дарвин не казва почти нищо. На практика, в произход на видовете, той дори не се спира на въпроса за това как би могъл да възникне живота от неживата материя. Малкото и единственото, с което разполагаме за мнението на Дарвин по този въпрос, откриваме в едно писмо, което той написва до свой колега на име Джозеф Хукър. Относно първата поява на жив организъм, бихме могли да приемем, че в някакво горещо малко езеро с всякакъв вид амониеви и фосфорни соли, светлина, топлина и наличието на електричество е бил химически формиран сложен протеин, който да е в състояние да претърпи дори повече и по-сложни промени. В настоящето подобна материя би била унищожена незабавно. Но това може да не е било така преди да се появят живите същества. През последните години от живота си Дарвин е направил почти нищо, за да доразвие своята идея за това как една примитивна клетка би могла да се формира от прости химикали в първичните води някъде в ранната история на Земята. Но по-късно, през 20-те и 30-те години на 20 век, един руски учен на име Александър Опарин формулира подобна теория, наречена химическа еволюция. Опарин смятал, че ще може да обясни появата на първия живот, използвайки Дарвиновите принципи. Той имал предвид, че прости химикали се комбинирали и рекомбинирали, за да оформят по-големи молекули. После тези по-големи молекули се организирали с помощта на случайни вариации и естествения подбор в първата примитивна жива клетка. През следващите три десетилетия много учени работили над това да доразвият и изчистят тази идея, докато размишлявали над въпросите, повдигнати от Дарвин и Опарин. Как би могъл живота да еволюира от простите химикали? Един човек си мислил, че знае как. Биологичният произход в продължение на много дълго време, бих казал аз, представляваше за мен наистина огромен интерес поради мащабите на проблема, поради неговата важност. Откъде идваме ние? Какво правим тук? Всички въпроси от този тип разгледани от гледна точка на естествената наука. Дин Кениан бил един от водещите теоретици, еволюционисти в областта на химическата еволюция и подобно на другите в тази област, той се опитвал да обясни как животът на Земята е започнал чрез изцяло естествен процес. През 1969 година Кениан става съавтор на една важна книга по въпроса за произхода на живота. Гари Стейнман и аз бяхме много ентусиазирани и си мислехме, че ако бихме могли да обобщим цялото количество емпирични данни, които са се натрупали за времето, до средата и края на 60-те години в един общ аргумент, то ще можем да обясним произхода на основните елементи, които изграждат живота. Въпреки оптимизма си, Кениан се сблъсква със сериозен проблем. За да може да обясни как е започнал живота, той първо трябвало да обясни какъв е произхода на основните градивни елементи, от които е изградена всяка клетка на Земята. Големите и сложни молекули, наречени протеини. Протеините имат широк спектър от функции, които изпълняват в клетката. Всичко, като се започне от нещата, свързани с структурата и скелета на клетката и се стигне до ензимите, има и молекули, които се занимават с обработката, за да събират енергия или пък да изграждат компоненти, от които е изградена клетката. Протеините извършват почти цялата работа вътре в клетката, освен съхраняването на генетичната информация, което е оставено за ДНК и РНК. Всички рутинни операции, почистването на клетката, създаването на енергия, всичко това се върши от протеините. Кениан осъзнавал, че протеините трябва да са били толкова важни за първия живот, колкото са важни за живите клетки днес. Той също бил наясно със сложността на тяхното устройство.
Към 60-те години на 20 век учените вече разбрали, че дори простите клетки са направени от хиляди различни типове протеини и че функциите, които ще изпълняват тези молекули, зависят от техните многосложни триизмерни форми. Необичайната форма на някои протеини им позволява да действат като катализатор или да причиняват започването на химически реакции поради идеалната им пригоденост да се свързват с други молекули в клетката, докато други протеинови молекули свързват в сглобка структурните компоненти. Всяка от отделните части на един бактериален двигател, като тази пръстеновидна структура, например, са направени или от една протеинова молекула, или от съвкупност от протеини, сглобени заедно в някаква специфична форма. На свой ред тези протеини са направени от по-малки химически единици, наречени аминокиселини, които са свързани помежду си в дълги вериги. Съществува едно изключително високо ниво на сложност на архитектурата в тези клетъчни единици, в аминокиселините, които формират протеините. В природата съществуват 20 различни типа аминокиселини, които са необходими за изграждането на вериги от протеини. Биолозите ги сравняват с 26-те букви от английската азбука. Буквите от азбуката могат да бъдат разположени в огромен наброй възможни комбинации. От последователността при подредбата на буквите зависи дали ще се получат смислени думи и изречения. Ако буквите са подредени правилно, ще се получи текст с някакво значение, но ако те не са подредени по правилен начин, тогава се получава безсмислица. Същият принцип важи и за аминокиселините и протеините. Съществуват поне 30 000 различни типа протеини, всеки от които е съставен от същите 20 аминокиселини. Те са подредени като буквите да образуват вериги, които често са с дължина стотици единици. Ако аминокиселините са подредени в правилната последователност, тогава веригата ще се нагъне по начин, който води до появата на протеин с някакви определени функции. Протеините и аминокиселините, от които те са изградени, са подредени по такъв начин, че аминокиселините се сглобяват една с друга, образувайки структура, чиято форма е предварително зададена чрез последователността на аминокиселините. Те се нагъват във вид на определената структура и тази структура може да осъществява определена функция. Всички протеини в клетката имат специфична триизмерна форма, която се определя от подредбата на аминокиселините във веригата. Тази последователност е от решаващо значение, защото ако аминокиселините не са подредени по правилен начин, ще се формира безполезна верига и вместо тя да се нагъне и да образува някакъв протеин, ще бъде унищожена в клетката. Протеините, подобно на различните езици или компютърни кодове, са изключително специфични. Функцията на цялото зависи от прецизната подредба на отделните части. Но каква е тогава причината за прецизната последователна подредба на аминокиселините, която води до оформянето на специфични форми и функции при протеините? Откритията относно структурата на протеините през 50-те и 60-те години на 20 век принудиха биолозите да потърсят отговор на тази загадка. Дин Кениън вярвал, че той може да я разреши. В своята книга «Биохимическо предопределение» Кениън и неговия съавтор Гари Стейнман предлагат една интригуваща теория. Кениън писал: «Възможно е животът да е бил химически предопределен поради съществуващите свойства на взаимно привличане между химическите части и по-специално между аминокиселините в протеините. По времето, когато възникна идеята за биохимическото предопределение, аз и моят съавтор бяхме напълно убедени, че разполагаме с научно обяснение за произхода на живота». Кениън предлага идеята за това, че самите химически свойства на аминокиселините ги карат да се привличат една към друга, оформяйки дългите вериги, които са станали и първите протеини, най-важните компоненти в живата клетка. Това би означавало, че животът е бил предопределен не от нещо друго, но от химията. Много от учените прегръщат идеите на Кениън и в продължение на следващите 20 години биохимическо предопределение се превръща в най-продаваната книга по въпросите с теорията на химическата еволюция. И все пак, 5 години след публикуването на книгата му, Кениън постепенно започнал да се съмнява в правдоподобността на собствената си теория. По времето на този период от живота ми, моите съмнения относно някои определени аспекти, отстоявани от лагера на еволюционистите, станаха сериозни, когато ми бе представен силен контрааргумент от страна на един от моите студенти. Аз не можах да опровергая този контрааргумент. Кениън бил предизвикал да обясни как първите протеини са могли да се оформят без помощта на генетични инструкции.
Не се е известно, че веригите от аминокиселини в живите клетки не се формират непосредствено по силата на привличането между техните части. Вместо това, друга голяма молекула вътре в клетката съхранява инструкциите за последователното подреждане на аминокиселините в протеините. Тя се нарича ДНК. Първоначално Кениан вярвал, че протеините би могло да се формират директно от аминокиселини без никакви ДНК инструкции и именно поради това толкова много учени намирали неговата теория за вълнуваща. Но колкото повече той и другите научавали за свойствата на аминокиселините и протеините, толкова повече той започнал да се съмнява, че протеините биха могли да се формират сами без ДНК. В лицето на ДНК Кениан се сблъскал с една молекула, чието свойства той не можел да обясни чрез естествените процеси. Защото в нейната двойна спираловидна структура се съхранява на сигурно място огромно количество информация във вида на прецизно последователно подредени химикали, които учените представят с буквите А, С, Т и Г. При един писмен език информацията се предава чрез прецизна подредба на буквите. По същия начин, инструкциите, необходими за сглобяването на аминокиселините, в протеините се предават чрез последователността от химикали, подредени по дължината на спиралата на ДНК. Този химически код е наречен език на живота и той представлява най-компактната и богата на данни информационна единица, която съществува в познатата ни Вселена. Кениан осъзнал, че пред него има две възможности. Той или трябвало да обясни откъде са се появили тези генетични инструкции, или трябвало да обясни как протеините са могли да възникнат директно от аминокиселините, без наличието на ДНК в първичните океани. Накрая той осъзнал, че не е в състояние да направи нито едното, нито другото. Представлява огромен проблем да се обясни как е могло да се съберат заедно в един миниатюрен, невидим дори под микроскоп обем от първичния океан, всички стотици различни молекулярни компоненти, които са необходими, за да може да се сложи началото на цикъла на самопроизводство. И така моите съмнения относно това дали аминокиселините са могли да се подредят сами в смислена биологична последователност, без предварително присъствие на генетичен материал, просто достигнаха своя предел от интелектуална гледна точка около края на 70-те години на 20 век. Докато Кениан подлагал на преоценка своята теория, нови открития в областта на биохимията още повече отслабили неговото убеждение, че аминокиселините са могли да се подредят сами и да оформят протеини. Колкото повече напредвах в собствените си научни изследвания, включително и период от време в изследователския център на НАСА, толкова повече ставаше очевидно, че са налице множество трудности с теорията на химическата еволюция. По-нататъчните експериментални изследвания показаха, че аминокиселините не притежават способността да се подреждат сами в каквато и да било биологически смислена последователност. Изправен пред увеличаващите се трудности пред собствената му теория и увеличаващото се количество научни данни, подчертаващи важността на ДНК, Кениан бил принуден да приеме абсолютната необходимост от наличие на генетична информация. Колкото повече мислех за алтернативата, която ми бяха предложили опонентите и за извънредните проблеми, на които никой от всички нас, работещи в тази област, нямаше решение, проблема за произхода на самата генетична информация, тогава аз наистина трябваше да преоценя цялата си позиция по въпроса за произхода. Сатиин Кениан, един нов въпрос става централен в неговото търсене на истината за произхода на живота. Какъв е бил източникът на биологическата информация в ДНК? Ако някой би могъл да разбере какъв е произходът на посланията, кодираните послания в живите механизми, тогава това би било далеч по-удовлетворяващо в интелектуално отношение в сравнение с тази теория за химическата еволюция. И така Кениан осъзнал, че е изправен пред намаляващ брой възможности. До 70-те години на 20 век повечето изследователи вече били отхвърлили идеята, че информацията, необходима за изграждането на първата клетка, е възникнала единствено по случайност. За да разберем защо, нека преценим трудността на това да генерираме дори само един ред от пиесата на Шекспир Хамлет, като пускаме разбъркани букви върху маса.
След това нека вземем предвид, че специфичните генетични инструкции, необходими за да се изградят протеините дори на най-простия едноклетъчен организъм, биха запълнили стотици страници на печатан текст. Сериозните биолози, които се занимавали с въпроса за произхода на живота, не вярвали, че той е възникнал по силата на чиста случайност. Вместо това те лансирали теорията, че естественият подбор е произвел първият живот. Но в това обяснение има проблем. По определение, естественият подбор не би могъл да действа преди да съществува първата жива клетка. Защото той може да въздейства само на организми, които са в състояние да се размножават. Клетки, които са снабдени с ДНК и могат да предават техните генетични промени на бъдещите поколения. Без ДНК не може да има възпроизвеждане. Но без възпроизвеждане не може да има естествен подбор. Не може да се използва естествения подбор, за да се обясни произходът на ДНК, без да се приеме, че предварително е съществувало самото нещо, чиято поява се опитваме да обясним. Случайността, естественият подбор и собствената му теория за самоорганизиране се провалили като опити за обяснение на произхода на генетичната информация. Сега Кениан виждал само една възможна алтернатива. Не съществува и най-малкият шанс за появяване дори на най-простата клетка по пътя на химическата еволюция. И така идеята за това, че животът е произлязал чрез намесата на интелект, беше изключително привлекателна за мен и беше много по-смислена, тъй като тя се вписваше много добре в многобройните открития в областта на молекулярната биология. В течение на годините, след като Кениан отхвърля идеята за химическата еволюция, науката е открила подробностите за една цяла система за обработка на информация, която носи белезите на интелигентна намеса. С помощта на компютърна анимация можем да надникнем в клетката и да наблюдаваме тази забележителна система в действие. След като навлезем в сърцето на клетката, виждаме надлежно нагънатите вериги на ДНК, които представляват складовете за инструкциите, необходими за изграждането на всеки протеин в даден организъм. По време на процес, известен и като транскрипция, една молекулярна машина първо разгъва участък от ДНК спиралата, за да направи достъпни генетичните инструкции, които са необходими за изграждането на някоя специфична протеинова молекула. После друга машина копира тази инструкция, за да оформи една молекула, известна ни като транспортна РНК. Когато транскрипцията е приключила, веригата на РНК пренася генетичната информация през системата на ядрените пори, която представлява вратата, контролираща трафика навътре и навън от ядрото на клетката. Веригата на транспортната РНК бива насочена към една молекулярна фабрика, състояща се от две части, която се нарича рибозом. След като тя се прикрепи здраво, започва процеса на превеждане. Вътре в рибозома има молекулярна асемблираща линия, която изгражда верига от аминокиселини. Тези аминокиселини се транспортират до тук от други части на клетката и после биват свързани една с друга във вериги, които често са дълги стотици единици. Последователността, в която са подредени, определя типа на протеина, който се произвежда. Когато веригата бъде завършена, тя бива придвижена от рибозома до един механизъм с формата на варел, който спомага тя да бъде нагъната в точната форма, която е от решаващо значение за нейната функция. След като веригата бъде нагъната във вид на протеин, тя бива освободена и насочена от друга молекулярна машина към точното място, където тя е необходима.
Просто е изумително за нас, когато откриваме на това микрониво такъв прецизно настроен апарат, механизъм, който носи белезите на намесата на интелект и специална изработка. Имаме и подробностите за едно изключително сложно устроено молекулярно измерение, където се обработва генетичната информация. Именно на това ново ниво за молекулярната генетика сме свидетели на най-убедителното доказателство на тази Земя за намесата на нечий интелект. Биолозите трябва постоянно да се напомнят, че това, което виждат, не е било проектирано, но е еволюирало. Франсис Крик. Когато наблюдавам молекулярните машини или невероятно сложния процес, чрез който клетките се делят, аз искам да задам въпроса. Възможно ли е за всичко това да стои намесата на интелект? Има ли някакъв план или цел в тези структури? Науката трябва да представлява търсене на истината за света. Не трябва да имаме предубеждение за това каква може да е тя. Не бива да заявяваме. Не харесвам това обяснение, затова ще го отхвърля. По-скоро, когато бъдем изправени пред някаква загадка, трябва да се опитаме да намерим всички възможни обяснения за нея. Един от проблемите, който намирам в теорията за еволюцията е, че тя по един изкуствен начин отхвърля едно определено обяснение, дори преди доказателствата да са имали възможност да говорят. Тя отхвърля намесата на интелект. От края на 19 век и времето на Дарвин, на практика отчасти поради написаното от Дарвин в Произход на видовете, учените започват да приемат едно определение за науката, което изключва възможностите за интелигентна намеса като научно обяснение. Този подход си има име. Той се нарича методологичен натурализъм. Той твърди, че ако искаш да подходиш научно, трябва да се ограничиш до обяснения, които включват само естествени причини. Не може да се приема намесата на интелект като причина. Въпреки това, интересното е, че това е част от нормалния начин на мислене, да разпознаваме намесата на интелект. Да вземем, например, тези иероглифни текстове, изсечени върху руините на египетските паметници. Никой не би приписал формата и подредбата на тези символи на действието на естествени причини, като пясъчните бури или ерозията. Напротив, ние ги възприемаме като дело на древните писатели, които са били интелигентни човешки същества. Подобен начин на мислене ни кара да заключим, че мистериозните каменни фигури по бреговете на Великденските острови не са се образували под въздействието на вятъра и водата в течение на огромни периоди от време. Нито приемаме, че растенията биха могли да израснат в тези познати ни форми без някакъв вид намеса на интелект. Разбира се, ние разсъждаваме по подобен начин през цялото време и знаем, че това е правилно. Но на базата на какви основания стигаме до тези изводи? Кои са признаците, които ни помагат да разпознаем намеса на интелект? Наскоро, чрез една книга, математикът Уилям Демски доведе до важен пробив в осъзнаването на логиката, която прилагаме, когато стигаме до извода за намесата на интелект. Демски идентифицирал характеристиките на обектите, които ни карат да разпознаваме предварителната намеса на интелект. Стигнах до това, като се опитвах да разбера как разпознаваме наличието на интелигентна намеса. Кои са логическите стъпки, през които преминава ума ни преди да достигнем до заключението, че нещо е резултат на интелигентна намеса. Това, което аз се опитвам да направя, е да изведа надеждни, емпирични и научно издържани критерии, които да ни помогнат да преценим дали нещо наистина е направено. Открих, че е необходимо да са налице малка вероятност за случайно възникване и специфичност, или с други думи, познатни и обективно съществуващ модел. Според Демски, човешките същества основателно разпознават намесата на интелект, като наблюдават обект, чийто случайен происход е малко вероятен, или нещо, което съвпада с модел, който вече не е познат. Такъв модел се намира в Black Hills в Южна Дакота. Ако пътувате на запад, ще видите много различни форми в планината, повечето от които не означават нищо. Те представляват просто разпръснати скали в най-различни форми. Това, което не можете да видите на скалите, са лицата на Линкълн, Джеферсън, Теди Рузвелт и Джордж Вашингтон. Единственото място, където можете да ги видите, е в Южна Дакота. Причините, поради която те са там, е, че някой ексцентричен скулптор е решил да почете тези президенти, като прекара по-голямата част от живота си, за да изсече лицата им върху тази планина.
Тези форми е малко вероятно да са възникнали сами. Един случайно избран хълм е също малко вероятно да е възникнал сам. Ние знаем обаче, че е имало четирима мъже, които са били президенти на Съединените щати и те са имали характерни черти на лицата. Тези скулптури съответстват на лицата на тези президенти, които са ни познати отпреди. Ако погледна нагоре и видя лицата, аз веднага разпознавам, че те съвпадат с лицата на четиримата президенти, които са ми познати от банкнотите или портрети в Националната галерия или от картини в книгите. И така аз осъзнавам, че когато гледам към планината Рашмор, там не само има малко вероятно да е случайно разположение на скалите, но такова, което съвпада с един независимо съществуващ модел, който съвсем надежно свидетелства за интелигентна намеса. Друг обект с малка вероятност да е възникнал сам, който е изписан на пясъка, ще илюстрира начина, по който ние разпознаваме намесата на интелект. Никой не би предположил, че това послание е било написано под действието на прибоя. Напротив, поради характеристиките на този образец, ние разпознаваме думите като продукт на интелект. Тази специфична подредба също съвпада с друг независимо съществуващ образец, а именно формите на буквите от английската азбука, които ние разпознаваме и думите, които знаем от английския език. Спецификата на подредбата плюс факта на съответствието с един независимо съществуващ образец създават у нас съзнанието за интелигентна намеса. Този пример ни кара да мислим, че критериите на Уилям Демски за установяване на намесата от страна на интелект са в същността си еквивалент на критериите за наличието на информация. Информация като тази, която се съдържа не само в картините, числовите последователности, но също е кодирана във вид на софтуер и радиосигнали. Способността да откриваме информация в електромагнитните излъчвания прави възможно едно уникално търсене на интелект. В продължение на повече от 3 десетилетия, астрономите, които участват в програмата за търсене на извънземен интелект, следят радиосигналите от дълбокия космос в опит да открият последователност от сигнали, която е носител на информация. Обикновено радиотелескопите улавят или случайен шум, или прости повтарящи се сигнали, които са произведени по естествен път от звездите, галактиките и други космически обекти. Но астрономите признават, че ако някога биха могли да уловят сигнал, който е носител на информация, това би потвърдило съществуването на интелект отвъд нашата Земя. Някои предлагат да вярваме, че извънземна цивилизация може да е опитала да комуникира с нас чрез излъчването на послание на универсалният език на математиката. Вероятно, чрез някакъв разпознаваем модел, като например последователност от числа. Това не може да възникне случайно, така че се нуждаем от сложност или малка вероятност за случайно възникване, много числа и също модел. Това трябва да е определен модел, не такъв, който ние да наложим, а модел, който съществува обективно. До днес изследванията не са успели да установят какъвто и да било модел или информация, които да доказват, че някъде в далечните галактики има интелект. Но в една друга вселена, която е много по-близо до нас, учените са открили огромно количество информация, която се съдържа в ядрото на живата клетка. ДНК има структура, която е идеална за съхраняване на информация. В основните елементи А, Т, С и Г на двойната спирала на ДНК има потенциал за съхраняване на огромно количество информация. На практика, в познатата ни Вселена не съществува обект, който да съхранява и предава повече и по-ефективно информация от молекулата на ДНК. Един пълен набор от човешка ДНК съдържа 3 милиарда отделни символа. Анализът на кодиращите области на ДНК молекулата показва, че нейните химически символи имат специфична подредба, която им позволява да предават информация, подобно на буквите в едно смислено изречение или на бинарните числа при компютърните кодове. Бил Гейтс казва, че ДНК е като компютърна програма, но много по-сложна от всяка друга, която ние сме в състояние да създадем. И ако се замислим, ще разберем, че казаното е доста многозначително. Всички ние знаем, че Бил Гейтс не разчита на вятъра и ерозията или генератори на случайни числа да създава софтуера си. Напротив, той наема интелигентни софтуерни инженери.
И така, всичко, което знаем от личния си опит, ни навежда на мисълта, че богатите на информация системи възникват в резултат от намесата на интелект. Но как подхождаме към факта, че животът се основава на информация? Във всяка жива клетка и във всеки жив организъм. Това е най-голямата мистерия. Откъде произхожда тази информация? През последните 15 години философът и учен Стивън Майер е работил над отговора на този въпрос. Майер разработва едно доказателство, за да демонстрира това, че интелигентната намеса е най-доброто обяснение за произхода на информацията, необходима за изграждането на първата жива клетка. Част от нашето основно познание е, че интелигентни причинители могат да създадат богати на информация системи, така че тази теза се основава на това, което знаем за причинно-следствените връзки в нашето битие. Понастоящем знаем, че не съществува естествено обяснение или естествени причини, които да могат да създадат информация. Не е естественият подбор, не са процеси на самоорганизация, не е чистата случайност. Но ние знаем причината, която е в състояние да създаде информация, и това е интелектът. Когато стигнахме до заключението за намеса на интелект поради наличието на информация в ДНК, на практика правим това, което в историческата наука се нарича извод, който представлява най-доброто обяснение. И така, когато откриваме богата на информация система в клетката и по-специално в ДНК молекулата, то ние можем да заключим, че нечи интелект е играл роля за произхода на тази система, дори ако не сме били там и не сме наблюдавали как се появява тя. Трудът на Майер върху произхода на генетичната информация днес е част от утвърдила се научна позиция за наличието на намеса на интелект, която се заражда на едно събиране на учени и философи на Централното крайбрежие на Калифорния през 1993 година. Тяхната цел била да подложат на преоценка една идея, която е доминирала в биологията в продължение на едно столетие. Те дават началото на теория, която стана известна като дизайн чрез интелект. Тази теза е многообещаваща поради това, че тя ни дава нов инструмент и обяснение, което принадлежи към инструментариума на науката. Интелигентните причинители са нещо реално. Те оставят следи от своето съществуване. Здрава наука е науката, която се стреми към истината и позволява на доказателствата да говорят за себе си. Тезата за сътворение чрез намеса на интелект се основава на наблюдение на фактите. За мен това е определението за истинска наука. Тя представлява наблюдение на фактите. Свидетели сме на тези невероятни образци на взаимосвързани и сложно устроени обекти. Начинът, по който стигаме до заключението за намесата на интелект при създаването на бактериалния флагелум, е същият начин, по който стигаме до извода, че един извънбордови двигател е продукт на интелигентна намеса. Виждаме начина, по който се взаимодействат частите, така знаем, че някой го е направил. Логиката е същата, що се отнася до биологическите машини, така че идеята за интелигентен замисъл е напълно научна. Тя може и да даде отражение върху религиозните ни убеждения, но тя със сигурност не произхожда от тях. Когато преценявам доказателствата обективно, без да изключвам възможността за интелигентна намеса, идеята за интелигентна намеса просто изпъква като най-правдоподобно обяснение. И по тази причина аз вярвам, че тя е вярна. Аз смятам, че идеята за сътворението чрез намесата на интелект се завръща. Не можем да обясним тези системи чрез естествените закони, и ако търсим истината, системите са на практика направени, дори ако трябва да сме инженери по дизайна, за да ги разберем, то аз казвам, какъв е проблема? Знаете как би трябвало да бъде, движим се натам, на където ни водят данните. А изводите, да, те имат дълбоки метафизични следствия, но какво от това? И така идеята, че тази вселена е рационална и познаваема, носеща белезите на намеса от страна на върховен интелект, който е искал този свят да бъде познаваем, е много мощна. Тя е и в основата на науката, защото тогава светът може да бъде изследван и в него има смисъл. Ако всичко е само хаотично нахвърлено, тогава няма причина да очакваме някаква рационалност в света. Но ако наистина той е продукт на ум, тогава може да се тръгне напред и науката се превръща в онзи страхотен и чудесен проект за откриване на тайни, в хода на който можеш да очакваш да откриеш рационалност, красота и познаваемост в самите основи на нещата. Преди 150 години Чарлз Дарвин трансформира науката със своята теория за естествения подбор. Днес тази теория се сблъсква със сериозно предизвикателство. Тезата за намесата на интелект предизвиква интензивен дебат по въпроса за произхода на живота на Земята.
И за нарастващ брой учени тя представлява една парадигма, една идея, която има потенциал още веднъж да редефинира самите основи на научната мисъл. През 19 век учените вярвали, че съществуват две основни величини – материя и енергия. С навлизането в 21-то столетие има една трета величина, която науката трябваше да признае, и това е информацията. И така, подхождайки към биологията в информационната епоха, нараства съмнението, че това, което наблюдаваме в ДНК молекулата, е на практика продукт на ум. Продукт на интелект. Нещо, което може да бъде обяснено само като замислено от страна на интелект.